Здравейте! Представям презентация по методика на обучението по физическо възпитание и спорт. Изготвил Ивелина Вълчева-Иванова, факултетен номер 250-345. Представям два план конспекта за втори и за трети клас. План конспект за втори клас. Темата е подвижни игри, образователни задачи, задача за начално разучаване, игра гоненица, задача за начално разучаване, игра рибарска мрежа, задача за задълбочено разучаване, игра двойка гони двойки, задача за задълбочено разучаване, игра празно място, задача за усъвършенстване, щафетни игри. Задача за усъвършенстване, игри, топка над глава и топка по тунел. Необходими уреди и пособия, конуси, леки топки, тенис топки, поставки за тенис топки, обръчи. Мястото за провеждане е физкултурен салон и времетраенето е 35 минути. Подготвителният етап включва строяване на класа и съобщаване на задачите на урока. Класът е строен в една редица, фронтален метод. Игра гоненица. Избира се едно дете. При сигнал даден от учителя, децата започват да бягат из целия салон. При втори сигнал, избраното дете започва да гони останалите деца. Когато докосне друго дете, то става новия гонещ и играта продължава по същият начин. Игра рибарска мрежа. При тази игра се избира един водещ играч. Децата бягат в салона. Играча рибар при сигнал даден от учителя влиза в полето и започва да лови рибки. Когато докосне друго дете, то става рибар и се хваща за него. Така докоснатия нов рибар, заедно с другия рибар, започва да гонят другите деца. Следващия ловен се хваща за другия край и така, докато не стане една бърза риба, не остане една бърза риба и не е хваната. Тя се определя за победител. Игра двойка гони двойки. При тази игра се избира една двойка, която ще гони. Другите деца и те са по двойки. При сигнал, като са по двойки, се започват да тичат из целия салон. При втори сигнал влиза и гонещата двойка. Когато докосна друга двойка, те се хващат за тях и започват да гонят останалите. Обърках нещо. Да. Основната част – игра празно място. Децата се нареждат в кръг на еднакво разстояние едно от друго. Избира се един участник. При сигнал от учителя той започва да бяга леко в една посока. При втори сигнал засилва темпото на бягане и докосва леко по рамото някое дете. Първият участник продължава да бяга бързо в тази посока, докоснете участник в обратната. Целта е да се достигне пръв до празното място, който стигне пръв, застава на това място, а другия играч повтаря при сигнал, бяга леко, при втори засилва темпото, докосва друго дете и така това се повтаря. Втората игра е щафетни игри. Децата се разпределят по групи с еднакъв брой деца. Педагога много бързо подрежда игралното поле, като слага за всяка група по еднакъв брой пособия, разпределени на еднакво разстояние, конуси и обръч. Прави показно как ще се играе играта. Започва с обикаляне на конусите с подскоци, после следва с подскок да премине през всеки образ, стига до последния конус, заобикаля го и с бегом се връща в групата, като си подава ръката за следващия играч. Победител е този отбор, който завърши пръв и без грешки.
Втората щафетна игра е децата са по групи, само че този път педагога им е подготвил 4 обръча с по 3 топки, разположени на еднакво разстояние. Показва им се играта, как се играе. В първия обръч има 3 топки, всяка топка се взема и се слага по една в един обръч. При последния обръч участника се връща бегом, следващия участник прибира топките от обръч. Победител е този отбор, който завършва пръв. Другата щафетна игра, децата са разпределени по групи, само че този път на еднакво разстояние са разположени поставки за тенис топки. Раздадени им са тенис топки, разположени са 4 поставки. Играта е при сигнал. Първият участник поставя по една топка в поставката, като внимава да я постави точно. Връща се при отбора си, като бяга бързо. Седелващото дете прибира топките и така това се повтаря, докато всички се изредят по един път. Победител е този отбор, който завърши пръв. Момент, така. И заключителната част. Игра топка над глава. Децата са разпределени на отбори с еднакъв брой участници. За всеки отбор има по една топка. При сигнал, подаден от учителя, застават с високо вдигнати ръце, като първият от отбора подава топка назад. Последният играч я хваща и застава най-отпред. Това продължава, докато минат всички играчи по един път. Победител е този отбор, който завърши първи. Втората игра е топка по тунел. Тази игра е по отбори с еднакъв брой участници, но този път положението на трупа е разкрачен стоеж. Първият играч пуска топката по тунела, хваща я последния играч, той отива пред него. Така играта продължава, докато се изредят всички участници. Победител е този отбор, който е най-бърз. Третата точка при заключителната част е строяване на класа, анализ и разбор на часа. И четвърта точка е освобождаване на класа. Така. Другия план конспект е за 3 клас. Така. Темата е спортни игри, подаване и спиране на топка. Задачите на урока са образователни, начално разучаване, подаване и спиране на топка, усъвършенстване и затвърдяване на подаване на топка дрибъл, игра хрътка, щафетна игра бързоходци. Оздравителните задачи са укрепване на здравето и развиване на двигателните способности, подобряване на общата координация на движенията, създаване на положителни емоции. Възпитателни, възпитаване на положително отношение към физическата култура и спорт, ловкост, бързина, чувство за избор и на позиция в играта, възпитаване на качества, концентрация, упоритост, решителност. Необходими уреда и пособия. Обърках. Така, баскетболни топки 3 броя, конуси 4 броя, свирка, място на провеждане, физкултурен салон. Подготвителната част включва приемане и състрояване на класа, съобщаване на задачите за часа. Втората точка е разгряване на класа, обход на салона с ходене и бягане, промяна на темпото, посока и направлението. Упражненията са разгряване на ставите. Статични упражнения за разгряване. И така, момент. Статичните упражнения за загряване. Изправен стоеж. Изходно положение стоеж. 1 глава напред, 2 глава назад, 3 глава вдясно, 4 глава вляво. Втора точка е изходно положение стоеж. 1-2 кръгови с дясно рамо назад, 3-4 кръгови с ляво рамо назад, 5-6 кръгови с дясно рамо напред, 7-8 кръгови с ляво рамо напред. Изходно положение, разкрачен стоеж. Ръцете сгънати пред гърди.
Едно-две извивки на трупа, 3-4 извивки на трупа вляво. Четвърта точка. Изправено положение, разкрачен стоеж, ръце горе в страни. 1-2 наклон към ляв крак и докосване на пръстите му с дясна ръка. 3-4 наклон към десен крак и докосване на пръстите му с лява ръка. Това се повтаря 4-5 пъти. Изходно положение, стоеж, ръце в страни. Повдигане на ляв крак и пляскане с ръце под коляното. 2 връщане в изходно положение. 3 повдигане на десен крак и пляскане с ръце под коляното. 4 изходно положение. 6 изходно положение, стоеж, ръце на хълбоци, подскок напред, подскок вдясно, подскок вляво, подскок назад. Така. Основната част. Начално разучаване. Подаване и спиране на топка с вътрешната част на ходилото си или без топка. Ходене. Първа точка. Ходене. Ходилото на маховия крак е перпендикулярно на опорното. Втора точка. Подвойки. Обучаваните са един срещу друг, като си противодействат с вътрешната страна на ходилата. Трета точка. Вратата с ширина 2 метра е очертана с стойка или конуси. Целта е играч А да подаде с вътрешен удар топката на играч Б, като тя премине през вратата, след което играч Б я хваща. Игра хрътка. Участват 10-12 играчи, които образуват кръг с диаметър 10-12 метра. В средата застава едно дете хрътка. Играчите от кръга си подават топката с крак, а водещия се стреми да я отнеме. Щом успее, играчът, от когото я поел, става хрътка, а той заема неговото място. Щафетна игра бързоходци. Разделят се участниците на два отбора в две групи. Първият играч от всяка колона бяга до конуса, взима топката и с дрибъл се връщат до съотборника си. Другия ученик взема топката и с дрибъл и я оставя до конуса, след което се връща с бягане, така докато всички от отбора се изредят. Печели по-бързия отбор. И заключителната част съдържа първа точка обход на салона с ходене, съчетано с дихателни упражнения. Втора точка е строяване на класа, анализ и преценка на урок. Трета точка е освобождаване на класа.